Добро утро с Посвета у нас в 9 сутринта. 462 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 3658 теста през изминалото денонощие. Положителни са под 13% от пробите, хоспитализирани с COVID-19 са 10382 души. От тях 797 са в интензивни отделения. За последното денонощие са оздравели 459 души, а починалите са 67. Според данните на единия портал, вакцинирани срещу коронавируса 1600 души. С втори гласа вече 113 253. И във Франция започнаха да правят това нещо. Според мен то е неправилно. То не само според мен, а Европейския център за контрол на заболяванията, Американския център за контрол на заболяванията категорично излязаха с становища, че това не е редно да се прави, тъй като нямаме достатъчно доказателства за това смесване на два вида ваксини, т.е. корено различни ваксини по своя начин на производство, на създаване, какъв ще бъде резултата? Ние това още не го знаем. Провеждат се такива опити, са почнали в щати да се правят с двете ваксини, но за момента препоръката е категорично да се използва само една ваксина. Т.е. няма взаимна заминаема. От нас част от противоепидемичните мерки в страната стават по-леки. Присъствено в училищата се връщат учениците от 1 до 4 клас. За две седмици присъствено ще бъде и обучението на децата от 7, 8 и 10 клас. Във всички учебни заведения трябва да бъде осигурена дистанция и редовна дезинфекция. В Софийското 18-то училище Уилям Гладстон децата се връщат на две смени в класните стаи. Там родителите на 79 деца са избрали те за сега да останат да учат дистанционно. Връщането присъствено на учениците ще спомогне да се компенсират някои от негативите на образованието от разстояние, смятат преподаватели. Училището разполага с изключително добри, модерни, интерактивни дъски, в които учителят влиза, пуска си дъската, съответно включва микрофона, има си виртуална класна стая в определена платформа и така учениците, които са вкъщи, влизат в тази виртуална класна стая. В същото време учителят преподава на учениците в клас. Наистина най-много се затрудняват задаването на въпроси през онлайн формата, формулирането на такива, поддържането на дисциплина за дълго време, задържане на внимание. И още от облекчаването на мерките. От днес се допуска провеждането на културни и развлекателни мероприятия при използване на 30% от капацитета на помещенията. Ресторантите ще заработят и в закритите си части при 50% от капацитета си и с работно време до 23 часа. От петък, 16 април, отново ще заработят и магазините, които са на територията на големите търговски центрове и молове. Това е и денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали, и при тях това ще стане при 50% от целия им капацитет. От света след 4 месеца на строги мерки във Великобритания от днес падат много ограничения. Отварят магазините, фризьорските салони и фитнесите. Заведенията, които имат градини, също ще заработят. Другите, които имат само затворени зали, вероятно ще почнат работа в средата на месец май. Във Великобритания вече са поставени 40 милиона ваксини. Над 32 милиона души са получили първа доза на ваксина, а на близо 7,5 милиона е била сложена и втора доза. Вчера бяха регистрирани 1730 новозаразени, а смъртните случаи бяха 7. Връщаме се у нас. Демократична България е възможно да подкрепи правителство на Има такъв народ на Слави Трифонов, но само при ясни ангажименти за реформи, заяви Владислав Панев в студиото на Денят започва. Партията е готова също да реализира мандат, ако им бъде връчен. Възможно е да подкрепим, но трябва да има ясни ангажименти за реформите, които това правителство смята да осъществи и в, от страна на изпълнителната власт и от страна на законодателната власт. Т.е. ще държите на някакво коалиционно споразумение или някакво споразумение преди да гласуват едно такова? Със сигурност ще държим на споразумение, което да изпълнява нашите приоритети, защото ние не можем да отложим съдебната реформа, не можем да отложим рестарта на регулаторите, само защото някой е предложил правителство. Трябва да има ясни ангажименти, които са поети в парламента.
Няма заравнени дюни край плажа на къмпинг Каваците и Смокиния. Това каза пред Българската национална телевизия концесионерът на терена. Сигналът беше подаден от местни жители. По думите на Иван Алексиев, заравнената близо половин декар плажна ивица е почистване и подготовка за евентуално отдаване на терена под наем за заведение през летния сезон. Той обясни, че преди да започнат работа багерите, фирма по кадастър е очертала ясно района, който трябва да обработват машините. Очаква се днес от екоинспекцията в Бургас да направят проверка по случая. Извикахме фирма Шуменски кадастър, която ни наби колчетата, където ги виждате, бялото, зеленото, червеното, зеленото, което са до другия ъгъл. От другата страна, където е подравнено, също набиха. И ги набиха на 2 метра и половина от началото на съществуващите дюни по кадастър. Равно погледнато, изкупната част, която е направена на пясъка в основата и колчетата, е на 7 метра разстояние. Поради това категорично заявявам, че няма разкопавани и унищожавани дюни на този плаж. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Чувствително застудяване, валежи и гръмотевични бури предстоят у нас в близките дни. Ще има условия за градушки и локални значителни валежи. Днес обаче денят ще е слънчев, като само над Западна България ще се появи разкъсана облачност. Ще е почти тихо, ще бъде и по-топло в сравнение с вчера, с максимални температури между 18 и 23 градуса, малко по-ниски на морския бряг между 13 и 16 градуса, а в София около 20. В планините ще е предимно слънчево и подходящо за туризъм. Временни увеличения на облачността ще има над масивите от Западна България. Ще духомерен северо-западен вятър. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!